Здравейте, аз съм Зори и днес ще ви покажа как обработвам видеята си. Хора, които започват или биха искали да започнат да снимат, обработват, качват видеа, било то в YouTube или други платформи, най-често ме питат каква програма използвам за обработването на моите видеа. За последните 3 години съм използвала много и различни програми, някои подходящи за начинаещи, други за напреднали. Днес заедно с вас ще разгледаме безплатната версия на Filmora, която ми се появява като реклама, ако не на всяко, то на всяко второ видео в YouTube. И ме заинтригува с това, че има много красиви ефекти, транзишени, опции, с които сегашната ми програма не разполага. В описанието има линк към сайта, откъдето изтеглям и инсталирам безплатната версия на софтуера. Отварям програмата и предварително подготвените сурови файлове. Това ще бъде и проекта ми в случая за оригами звездички. За да ги сложа в таймлайн или в историята ми, избирам всички и ги хващам и придърпвам в лентата. Първата стъпка, когато обработвам всяко видео, е да изрежа всички паузи, неуспешни или повтарящи се кадри. В почти всяка програма става по сходен начин. Сплитвате или отрязвате двете части, после натискате Delete и това, което не ви е необходимо, изчезва. Не оставяйте съхраняването за накрая, за да не изгубите проекта си, например, ако изгасне тока или пък се получи някакъв проблем в софтуера. Аз се старая да съхранявам моите проекти в процеса на работа поне на около 2-3 минути. След като първо съм отрязала ненужните ми кадри и съм останала с първата груба версия на проекта, е време да започна да правя корекции, било то в самите кадри, било то в порядъка. Размествам ги, коригирам понякога наситеност, понякога експозиция, понякога слагам някакви ефекти. Тази програма разполага с различни опции за приказни ефекти, проблясвания, преминаване на различни балончета или светлинки по екрана. Пробвах различни, но за този проект не стоят красиво, затова ще се въздържа този път от тях. Слагам интрото и аутрото, началото и края. Това при мен са предварително подготвени видеа с дължина от 1 секунда. Както казах, тук има огромен избор от надписи, заглавия, транзишъни, които да си изберете. И на мен ми беше трудно да избера какво най-много ми харесва, но се спрях на ето това. Понякога използвам музика за видеата си като фон, като бекграунд звук. Тегля ги от аудиобиблиотеката в YouTube. Когато отворя и заредя файла, просто го хващам и го придърпвам в отделния, специален за това канал. Няколко пъти гледам видеото, за да съм сигурна, че няма грешки. Понякога все пак ми обягват. И накрая експортирам. Това е процесът на обработка на всяко едно видео. Днес обработвах с Filmora. Безплатна версия може да намерите в линк в описанието. Оценката ми за софтуера е 7,5 от 10. Интуитивен, лесен за използване. Цената е стандартната цена на този тип софтуери и други софтуери, които съм използвала, са на същата цена. Може да изтеглите безплатната версия, да се упражнявате, да я разучавате и да прецените какво още бихте искали, какво ви достига или пък това е всичко, което ви трябва, за да започнете да правите видеа. В описанието ще оставя линки към кратки видеоуроци, как да боравите с тази програма и възможностите, които естествено са насочени към тази програма, но може да използвате и за сходни такива. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Ще се видим отново в следващото, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!